Някъде около 8 тук пред Националната телевизия бяха едни симпатични млади гвардейци с ясната мисия в живота, че искат да станат част от големите гвардейци. Сега малки и големи гвардейци се събраха пред президентството. Да, показахме ви ги. Сега отново ще ви ги покажем заедно с Софи Цветкова, която е при тях. Софи, здравей! Честит празник! Здравейте, колеги! Честит празник и от мен на 6 май, Деня на храбростта и празник на българската армия. Над 130 деца, както видяхме от цялата страна, участници в младежкия гвардейски отряд, носители на държавността и националната гордост, бяха посрещнати и от националната гвардейска част, където само след минутки ще започнат демонстрации на гвардейския ритуал, както всъщност вече протекоха демонстрации на гвардейския ритуал, както и специалните изпълнения на гвардейския духов оркестър. Децата от младежкия гвардейски отряд ще можеха да се докоснат до българската история и традиции, както и да се запознаят само след минутки с дейността на националната гвардейска част. А демонстрациите и обиколката продължават около 1 час, като малко по-рано тази сутрин, както ви показахме, те бяха приветствани в президентството от държавния глава Румен Радев и вице-президента Илияна Йотова. Така че виждате каква е атмосферата тук. Демонстрациите вървят към своя финал и обиколката също. Това е от тук, колеги. Софи, благодарим ти. Софи Цветкова с младите и порасналите гвардейци, с пожелания към младите, които бяха гости на БНТ. Наистина някога да... Какво си пожелаха? Да се видят пред президентството? Това им беше за сега мечтата. Ще продължат обаче очевидно по този път. Ние им пожелаваме успех.